Ако харесваш едно момче, колкото и да го обичаш, и ако знаеш, че никога няма да стане нищо между вас, никога не го ревнувай, защото той ще ти прави по-големи разсути, винаги ще плачеш, ще ти прави живота черен, не си заслужава. Ето ви един поздрав.
Ако ви е харесало, моля коментирайте за вашето мнение. Дано да ви е харесало. Ще чакам вашите коментари и мнения за клипа.